Естествено, ние искаме да държим всичките си плагини апдейтнати до последна версия, дали заради security, дали заради последните фичери. И това можем лесно да го направим с VP CLI, като напишем VP plugin update и после можем да подадем името на конкретен плагин, който искаме да апдейтнем. Ако не искаме да ги изреждаме едно по едно имената на всички плагини, ако имаме няколко апдейта едновременно, можем да подадем и просто all, което ще апдейтне всички плагини, които имаме в момента налични. Преди да пусна командата обаче, искам да пусна един dry run, за да видя какво точно ще се случи. И в момента виждам списък от 4 плагина, които имат налични апдейти, заедно с информация, коя е текущата версия и коя е версията, която ще апдейтна. Вместо да пускам dry run обаче, бих могъл да използвам и командата plugin list, за да видя списък с всичките си плагини, с техния статус и с това дали има наличен апдейт. Лесно мога да филтрирам по тези, които имат наличен апдейт. Което наистина е доста близко до това, което направихме с dry run на апдейт. Като единственото е, че нямаме информация за новата, за последната версия на плагина, до която евентуално бихме апдейтнали. Ако искате да видите тази информация, тогава наистина по-добре използвайте dry run на VP Plugin Update All. А в случая обаче виждам, че плагините, които имат наличен апдейт, измежду тях има един, който не е активен. И ако работим по голям клиентски проект, където има 100 плагина с голяма част активни и неактивни, някои от тях имат апдейти, други нямат. Ако пуснем VP Plugin Update All, може да чакаме доста дълго, докато се апдейтнат всички, а пък някои от тях дори няма да са активни и няма да ни трябват. Затова нека да опитаме VP Plugin List, този път да филтрираме по статус Active. Можем и двата параметъра наведнъж. Status Active, Update Available. И виждаме само 3 плагина, които са едновременно активни и имат наличен апдейт. И сега мога да напиша VP Plugin Update и да подам списък с точно тези плагини. VP Plugin List, статус равно на Active. В случай мога да си спестя Update Available, защото когато викам командата VP Plugin Update, то е нормално да апдейтне само тези, които реално имат апдейт. Така че дори да пусна този горния списък, където има един плагин, който е активен, но няма апдейт, самата команда VP Plugin Update няма да направи нищо по негово отношение. Пускам командата и може би ще видите в началото получавам някои warning-и, че не може да апдейтне плагин с name, с статус, с update и така нататък. Това е защото когато подам цялата команда VP Plugin List Status Active, WordPress всъщност ни връща цялата тази таблица. И всяка една клетка от нея се опитва да я прекара през апдейт командата. И затова получаваме тези грешки. Ако искаме да се уверим, че няма да имаме проблем с това, тук е добре да подадем field name, така че да ни върне само името на плагина. И преди да сме изпълнили VP Plugin Update с това, нека да опитаме просто Status Active, Field Name и ето, така получаваме само имената на плагина, на плагините, които отговарят на това условие. И сега вече можем да пуснем VP Plugin Update и VP Plugin List Status Active Field Name. Ние вече сме ги апдейтнали, макар да получихме warning-и, така че в момента най-вероятно няма да постигнем нищо ново. Но виждаме, че за един от плагините също сме получили грешка, че не сме успели да апдейтем Advanced Custom Fields Pro. И това е защото, макар и плагин да има наличен апдейт, аз в момента нямам въведен лицензен ключ, така че WordPress CLI не успява да апдейтне плагина и ни връща тази информация, че единият апдейт е фейлнат. Горе също можеше да видим това нещо.
сме апдейтнали само 2 от 20 плагина. Не, че реално имаме 20 плагина, имали сме 20 клетки от таблицата. Двата плагина, които сме апдейтнали, бяха реалните плагини Duplicate Post и WordPress SEO. Останалите не са успели. Едното е бил реален плагин Advanced Custom Fields Pro, другото просто бяха грешки поради неправилно подадена команда. Така че подавайте командата правилно и ще получавате читава информация, кога някакъв апдейт не е успял да бъде изпълнен и вече вие ще си прецените дали всъщност някъде имате лицензен ключ, който можете да въведете и да изпълните апдейт, или трябва да предприемете някакви други действия, за да държите плагина апдейтнат до последната налична версия.